супер свободно ще бъде. Няма да бъде много професионално. Синхронизираме, да. Вчера, докато гледах всички ваши интервюта и биографията, прочетох, че сте актриса, дизайнер, най-разпознаваемия глас в България. Какво ще не сте била? Тоест, какво пропускам в... Ако започнем в детските години, бях лекоатлетка и много исках да се занимавам с спорт. Даже исках да стана треньорка по лека атлетика. Малко по-късно, още в ученическите години станах дизайнер и съм печелила награди с колекции. По-късно завърших вече образованието си като актриса. Не осъществих желанието да стана учител по руски или по български език, но общо взето всичко, което правя в живота си, го правя със страст. И няма никакво значение дали щях да работя като фризьорка или като чистачка на улиците, пак щях да използвам същата страст, която ме вдъхновява. Споменах най-разпознаваемия глас. Гласа ли ви е най-голямото постижение, най-големия успех? Професионално? Въобще не мисля, че някой човек може да стигне най-големия си успех. Ако питате Силвестър Сталон, сигурно и той не си е стигнал най-големия успех. Факт е обаче от моята биография, че гласа ми постигна по-голяма популярност от лицето, много по-бързо. И аз трябваше да ходим по студията и да го обслужвам. Гласа ми има работа, еди си къде и аз отивам да го обслужвам. Гласа ми има интервю и аз отивам да го обслужвам. Така че не мисля, че някой, ако си помисли, че му е дошъл най-големия успех, то да ляга и да умира. Това малко или много не ви ли е обиждало през години, че хората повече разпознават гласа ви, а не толкова лицето? Не. Аз нищо, което правя, от нещата, които правя, не ги правя, за да съм популярна. И всъщност то дойде, може би има актьори, които или хора, които кандидатстват в надпис, защото искат да са известни. И защото си мисля, че това е голямата работа на големите работи. А това може да ти донесе само негативи. Не мисля, че има някакъв позитив, но аз нищо от нещата, които съм правила в живота си, не съм правила, за да стана популярна. Просто в един момент започнаха да ме разпознават по улиците и аз трябваше да се примиря. Докато подготвях днешните въпроси и гостуването ви в Самоков, разбрах, че сте адски зает човек. Как се справяте с динамиката? Не се справям. И всъщност, може би трябва да ходя на терапия при психоаналитик, за да се науча да почивам и за да спра да работя толкова много. Но сега всъщност времето ми е ангажирано с семинарите, които правя из цялата страна, които приех като кауза. Но мисля, че и това ще бъде до време, защото просто по някакъв по-различен начин трябва да бъде организирано ежедневието ми, за да мога да съм полезна в тези семинари, защото понякога от умора пропускам да кажа на децата някои неща, не е това смисъл. Тогава как презареждате? Кое е нещото, което правите, когато никой не ви гледа, когато прожекторите угаснат? Когато се опитах да убедя учителката ми по английски с огистопедия да се занимава с нас, след като приключи курса ни, всяка неделя да продължим да се виждаме. И тя каза, не мога. Трябва ми ден за почивка. И аз казвам, ще почивате в сряда или в четвъртък. И тя каза, трябват ми 2 дни за почивка. Задължително. Не мога да рестартирам с един ден. Аз установих същото, но пък нямам дори 1 ден почивка. Някъде бях прочела за 2 часа. Да не съжаляваш, когато имаш 2 часа, в които нищо не правиш. Това са 2 часа, в които подреждаш мислите си, подреждаш плановете си, ангажиментите си, почивката си, всичко останало. Така че бих препоръчала да се използват 2 дни минимум в седмицата, в които можеш да стоиш на спокойствие, да мълчиш и да си сред любимите си хора. Позната среда. Гледайки вашите интервюта и днес това, което чух от семинарите, говорите с много любов за България. Откъде идва тази обич към родината? Майка ми и баща ми не са ми казвали изречението не дей да говориш лошо за България. Но ние, родени и живеейки тук, имаме 2 варианта. Да мразим родината си или да я обичаме. Няма среден вариант. Кой ще бъде този, който ще избере да я мрази? Ако я мразиш, заминавай някъде другаде, ако не ти е мило.
Макар че аз не мисля, че всички, които са напуснали България, не я обичат. Отишли са някъде, защото нямат друг избор. Но аз отчаяно обичам родината си. Последните 3 неща, които питаме всеки наш гост. Първото нещо, кое е най-големият урок, който сте научили? Нямам един. Имам много уроци и непрекъснато съм падала и съм се вдигала. И всъщност всяко падане е било урок. Въпросът е как ще се вдигнеш. Вие казахте по време на семинара, но пак ще питам за вашата любима българска дума. Милосърдие е една от думите, които обичам. Другата е обич. И съчувствие е нещо, което трябва всеки от нас да притежава. Но това, което казвам на семинарите на децата е: ходете на театър, гледайте изложби, ходете на концерти и четете поезия, защото няма човек, който пълни душата си с красота и да е мерзавец. Няма такъв. Съвет към младото поколение, защото вие казахте, но към джензи, така да кажем. Съвет. Времето не върви назад, то върви напред. Как ще го използваш и как по най-добрия начин ще го напълниш с задачи, с почивка, с стремления, зависи само от теб. Никога повече няма да бъдеш в 5-ти клас, в 6-ти, в 7-ми, в 12-ти. Времето минава. И това, което си взел от него, накрая трябва да можеш да обобщиш във всичките вдъхновения, през които си минал. Прочел си книги, видял си, чул си, грабил си с пълни шепи знания и всичко, което ти се е сторило любопитно от преподавателите ти. Много, много хубаво и мотивиращо. Благодаря, че приехте нашата покана и че осъществихме тези 2 прекрасни семинара в Самоков. И ще ви очакваме отново. Много съм впечатлена от децата, които срещнах в Самоков. Мисля си, че дали е от природата, дали ви е от географското положение, дали е от прекрасните учители, които виждам в училищата, или от невероятната учебна среда, но различни сте и сте много вдъхновяващи. Не видях дете, което да не пише в бележник и което да не участва активно в семинарите. А то нали това е смисъл. Не е смисъл да ме запомните и да ви дам автограф.